рубриката тази седмица ще коментираме различните модели на управление на африканските държави с фокус върху военните режими и демократичните правителства. При нас е Румяна Дечева, експерт по международно политическо развитие. Добър ден! Радвам се да се видим в студиото. Здравейте! На първо място, преди да преминем към темата, която сме определили в тази рубрика, накратко да кажем какъв до момента е отзвука на войната между Израел и Хамас в Африка. Достатъчно близо е, за да има влияние и там. Какви са първоначалните реакции? Африка е континент с най-много конфликти и поради неглижирането, почти на всички конфликти. Много малко конфликти успяват да влязат в световните новини. Всеки един друг конфликт, който привлича световното внимание, естествено води до едно егоистично злорадство в едни политически елити, които от една страна се борят с гражданското недоволство. Понякога те са обикновени граждански протести, които започват от, например, либерализация на цената на горивата. А друг път се поради изключително лошо управление и системно недофинансиране на социалните дейности. Но така или иначе, когато тези конфликти излязат на улиците, когато станат спънка и за обслужването на външния дълг, който е хронична болест в Африка, и за всички планове за развитие, има едни такива настроения, които казват, ето виждате ли, и на вас ви се случва. Което аз го намирам за моментно състояние, защото Африка е разделена, се рестриса и е поделена между много дилеми и неминуемо всяка една от африканските страни в някой момент ще трябва да вземе решение на къде поема. Дали към някаква форма на добро управление, за което се надявам да стане въпрос в нашия разговор, или към поредния преврат, който е преврат срещу предишния преврат от преди няколко месеца или от предишната година. Точно такива преврати, за съжаление, коментирахме няколко в последните рубрики. Те се умножиха значително в последните няколко години. Примери тук сме давали много. Тези военни преврати след себе си обаче не водят като преход към избори и към демократични правителства. В повечето случаи остават на място и се преминава към едно военно управление. Какви са особеностите на това военно управление? Къде виждаме примерите за него в Африка? От последните два дни е новината от Вашингтон, че те изтеглят и спират подкрепата в Нигер за тяхната армия. Една голяма дългосрочна програма, тъй като Нигер бедна, непълно изоставена, недоразвита, пренебрегната страна по всякакъв начин, използвана като суровинен ресурс за развити икономики десетилетия. Но те винаги са се възползвали от едно добро отношение от една страна на Франция, от друга страна на Щатите, които имат собствена база там. И сега за първи път, след два месеца вече минаха приблизително от преврата, да? Той стана през август месец. Едва сега Вашингтон подаде сигнал, че спира програмите до момента, до който не се начертае един път към връщане към цивилно управление. Вероятно до момента те са очаквали връщане на президента, който е под домашен арест, и вероятно си дават сметка, че вече процесът е доста напреднал и това не е една от предпочитаните, да кажем, опции за тези, които в момента управляват страната. Но да, огромният проблем и в Мали, които пък приключват в момента с евакуация също на многонационалните сили в рамките на ООН. Това са едни страни, които не дават дата, не дават, нямат път на карта за преминаване от това военно управление към гражданско управление в резултат на волята на населението. И това е един от големите проблеми.
Какъв трябва да бъде пътя и какъв трябва да бъде прехода от едно военно към демократично управление в добрия случай? Един от добрите случаи можем да споменем Либерия. Те вчера имаха избори. Днес много се надявах преди влизане в студиото да имаме насоки за това на къде върват резултатите, но на където и да върват резултатите, в Либерия очакваме мирен преход. Първо, много е голяма вероятността световно известния футболист, за когото аз научих, когато стана кандидат в предишните избори 2017 година. Но Джордж Уеях е известен в цяла Африка като футболист от различни големи футболни отбори, който спечели, изкара един цял мандат и в момента е кандидат за втори мандат. Но даже и той да не остане на власт, Либерия в момента е в онзи етап от своето развитие, когато можем да очакваме мирно развитие на процесите. Либерия излезе от най-тежката война, за която човек може да си мисли в рамките на Африка. 14 години, четвърт от населението избито от собствените си военни. И след един мирен договор, който беше опосредствен от Организацията на Обединените нации, с един преход, двугодишен период, защото след военно управление не може веднага да има избори, както и на нас много често не се случва да желаем. Трябва едно време, за да може тези хора, които са воювали, да започнат да виждат мирни опции за бъдещото си развитие. В противен случай те отиват на избори с автоматите си. Те продължават да защитават незащитимото. Те продължават да защитават онези свои граници, племенни, военни съюзи или други, които всъщност са ги държали дълго време в конфликт и които са избили голяма част от близките им. И за да има един нормален преход, все пак е необходимо някакво време. Колко време е достатъчно? Година, две, три, различни са опитите. Ние имаме в Африка най-наскоро Южен Судан, която се отдели след тежък конфликт от Судан. Но необходимо е време. Но колкото и да е това време, трябва да има една пътна карта, в която се поставят сроковете, ангажиментите на всички, заедно с една международна подкрепа. Дали ще бъде Африканския съюз, дали ще бъде ООН, дали ще бъде... Нали, те всички организации, колкото са полезни, толкова и при неуспехите си трупат едни негативи за организация и намаляват доверието. Но която и организация да бъде избрана международна, която да помогне за обучение на населението, за обяснение на причините и на резултатите от войната и ползата от мирно демократично развитие. И това да олегне в съзнанието, за да може, отивайки към урните, вече да не се гласува за поредния военен лидер, а да се търси мирно решение. Каквото беше на изборите през 2006-та, през 2005-та, тя влезе в кабинет като президент, Елън Джонсън Сърлиф, която в края на първия си мандат и преди втория получи Нобелова награда за мир. Една жена, която е била дълги време в политиката, излязла от най-низките слоеве на собствената си страна. В една страна, доминирана от американо-африканци, значи в щатите имаме афроамериканци и в Латинска Америка, докато в Африка имаме американо-африканци. Това са завърнали се от Америка, наследници на бивши роби, които се установяват в Либерия и създават собствено различно управление. Докато тя е извън това управление и въпреки всичко е препозната от всички, получава огромна подкрепа на един от изборите. Има на 80% одобрение от гласоподавателите, което е един от добрите модели. Това е една жена, която хиперзадлъжнялата страна, излизаща от военен конфликт, успява да освободи изцяло от дългова криза с добро управление.
И вероятно това е добрият опит, въпреки че след това в нейното семейство, особено след края на мандатите, се появяват едни роднини, които се опитват, много близки роднини, първа степен, да се възползват от нейното добро име за собствено облагодетелстване, но така или иначе тя е човек, който прокарва от край до край една политика, която може да бъде посочена за пример. Когато говорим за световно признати личности, особено за Нобелови лауреати, една изненадваща фигура се кандидатира за, обяви поне, че ще се кандидатира за президент в Демократична република Конго. Там предстоят президентски избори през декември. Една такава заявка за участие даде Нобелови лауреат доктор Денис Муквеге. Какво знаем за него като личност и защо решава той да се включи в тази надпрева? Много е красива връзката и прехода, който направихте. Денис Муквеге е гинеколог, хирург, който през годините в резултат на друга гражданска война в Конго, която не прекъсва вече много десетилетия, създава лагери и подпомага безкорисно с помощ от различни хуманитарни институции. Около 50 000 жени, които са изнасилени от военни, от различни групировки в процеса на гражданската война в Конго. Всъщност той е една морална фигура. Нямам никаква представа като кандидат как ще се прояви и докъде ще стигне. Но според мен е много важно появата на морална фигура в политическия живот на Демократична република Конго. Конго е страна, която е раздирена толкова дълго време, че за много от конгуанците, когато разговаряме с колеги, различни специалности, различни направления, хора, които са така широко скроени, живели и работили в така по-развития север на нашата земя, в момента, в който се спомене територия, която е различна от тази, в която те са живели и работили, винаги казват, а това не е в нашия край на страната. Тоест, това е една страна, в която хората не се припознават според националната си идентичност, а според регионална идентичност, която допълнително задълбочава кризата. Юго-източната част от страната, там където се водят войните, всъщност там се нещо, за което бяхме говорили преди, 70% от кобалта на целия свят. А неслагването на конфликти върху конфликти не води до нищо добро за по-нататъчното добро развитие на страната, защото от това ще се възползват всички онези икономически сили, които нямат интерес в доброто управление и които са готови да платят едни допълнителни средства под масата, за да можете да имат изключителни права при експлоатацията на тези мини. И то особено в момент, в който геополитически е страшно важно да се сложи ръка върху тези ресурси. И в този момент една морална фигура от тази част на страната и веднага да не подвеждаме все пак интелигентните зрители, той не е толкова познат в цялата страна. Той е познат там, където има конфликт и там, където е огромния проблем. Mm-hmm. По-мирните части на страната, там, където до голяма степен конфликтът по-малко се усеща, там той даже не е познат, той е едно име. И то име, което със завист, така, към което по със завист се поглежда, е на това, защо пък му дадоха Нобелова награда, при положение, че той там е работил на една малка територия от страната, не е направил нещо световно. Тоест, един такъв огромен жест, като да спаси живота на 50 000 човека, което е принос към психическото и социалното здраве на цялата нация, не се припознава като положително за цялата нация, а се оставя в един така страничен коловоз, като е някакви хора само от онези воинстващите територии са се облагодетелствали. Така че за мен е страшно важно положителния полъх,
това, че говорейки, известно е, че Феликс Цицекери, сегашният президент на страната, ще бъде отново кандидат и вероятно има сериозна възможност да остане. Знаем, че през август месец той се разправи много жестоко с опозицията, което пък я мобилизира от друга страна. Знаем, че Конго има около 100 милиона население, което е една четвърта целия наш европейски съюз. И че представителността и участието в изборите не е толкова голямо. Изборите ще се проведат както и който и да ги организира. Сега на 20 декември ще бъдат изборите в Демократична република Конго. Много малка част от хората, които са извън градските центрове, ще могат да стигнат поради всички онези ограничения на липса на инфраструктура, дългата война, която е оставила една невероятна разпокъсненост, непознаването, липсите на комуникационна инфраструктура, липсите на радиотелевизия, която по обединен начин да представя новините, а не от гледна точка на отделните територии, ще има отношение към тези избори. Но да, на тези избори ще имаме и един кандидат като една морална фигура. Остава ни малко време за още един вод. Мозамбик гласува днес на президентски избори. Какъв е залога в този вод? Мозамбик през следващата година има много важни избори. Това е момента, в който ще стане ясно дали действащия президент Нюси ще се опитва да изкриви, да изкълчи конституцията, за да може да отиде към трети мандат, или ще се съгласи да предаде властта. Мозамбик е една страна с мирно население, като се изключи северната част, Кабо Делгадо, където върви гражданска война вече от 2017 година доста време. Там тази гражданска война съвпада, ние няколко пъти сме говорили за Мозамбик, с огромните находища на нефт и газ, най-вече газ, където Total Energies и Eni се конкурират за това кой да има по-добри договори, но в същото време много трудно се отива към някакви договори заради все още не до край уредения конфликт. Изборите големите са до година, но теста за изборите до година са днешните местни избори, 65 града. Мозамбик е една огромна територия. Много често, за да се стигне от юга до севера, се минава през Южна Африка със самолет, защото толкова са лоши вътрешните комуникации. 65 общини ще избират. Там е концентрирана голяма част от населението, но там е цялата политическа власт. Има около 11 000 кандидата за 1700 съветнически позиции. И всъщност това са първите избори, след като Мозамбик загуби лидера на опозицията. Няма много силна опозиция, въпреки че една голяма част от страната се изживява, от население в страната се изживява като опозиция. И всъщност тези избори може да заложат едно добро начало за подготовката на изборите до година, което пък ще отвори една огромна възможност за икономическо развитие. И то по едни принципи, които и преди сме говорили, но само да споменем, Total Energies наистина този път слагат доброто управление, интереса на хората, които живеят на територията, където е експлоатацията, на първо място. Предстои наистина и там да видим как ще протекат процесите. Те първо, разбира се, ще се знаят резултатите, след като протече вота днес, но интересна е ситуацията и в Либерия, където все още нямаме такава информация, така че ще имаме повод да ги коментираме и в следващите ни срещи. Много благодаря за това гостуване. Благодаря за поканата.